Здравей, YouTube! Това е втора част от PvP-то с чит. От чит PvP, да кажем. Бъгнат блок. Аре сега да ва видим, бе, хорица. О май гад, бе, като сме отблъсквани ли, бе? Приема мог да не издържливост. Мале, те с двама ли, бе? Двама са тим. О май гад. Ега тякия бък. Скорее да съм няколко. Там се някъде двама такова. Много стилно. Колко яко е без емотикони. Търма. Не става тук. Тук не е така. Тук ще трепя, брат. Ях! Без сенчна ябълка. Чакай, ти сенчна ябълка ли, бе? Я съм, бе, браво, бе. И аз мога то стрък. Трима. Сега ти ли, бе, братле? Не струваш. Ще му отрипат тез. Мана. Така. Умря, ако ми трябва. Мале да имаш начин да си ги копна. Само се знаете ми, ще го имам от тем. Схванах го е той. Връж се отзвях. Така можем... Сега играя Майнкрафт, защото не знам какво да снимам. Нещо съм с нашот. Креатив. Ще правя билд сега. Яко описание ще се направя. PPN билд. Не ми трябва да видя. Кой е? Трябва си гня. Плотни, хом. Махирам плот. Забравя да го запуша. Аз направо отгоре ще няма да пуша. То вече няма. То замък се стрел. И аз щях се стрел замък. И то
10 лева. Аз пък много яки коли правя. Те да си... Сигурно, ако не успея в този клип да довърша замъка, ще правя трета част. Само с бум. Ще третата не е пев други неща. Сега само ще започна, ако ми трябва. Бум, бам, what you gonna do now? Давай, като в Сливенския кашкава. Опа. Чакай, че аз съм забрал как се прави замък. Първо ще го очертая. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 са горе-долу. Да ги препрехваним. Ха-ха, мога и да строя там. Да, аз там ще строя. Откъдето ми е табелката. Точно при входа. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. 3, 4. Те ще направя. Не, ще направя по-висока портата. Те няма да правя по-ниска. Тези неща тук ще ги щупя. Останем. Ба, кой е остава, брат? Аз няма точно ще построя нещо подобно на замък. Че нещо не ми се строи замък. Аха, всички са какво? Ще нещо като селце. Ито. Бум, бам. What you do now? Давай, като в Сливенския кашкава. Гатя кермик, дето си измислях. Малко разстояние успях. Точно, да. Вижте, мога да почна. Ти го дам на моя хама. Мали, че искам да го свърша по-бързо. Ама няма начин. Има ли? Не. Ще паузирам докато свърша с стените. Така, върнах се и това почна да правя някакви други неща по замъка.